Днес, докато се разхождам и снимам кадри от любимата ми Варна, обръщам се към теб, християнинът, при който радостта е винаги част от живота ти. Ти винаги се чувстваш удобно там, където си поставен. Можеше да си пожелаеш по-зелена трева, по-лесни битки или по-слънчеви места и вероятно понякога го правиш. Но бързо преминаваш през тези мимолетни настроения и избираш да живееш, да израстваш там, където си поставен в този сезон от живота ти. Не знам дали осъзнаваш колко забележителен е този избор, който правиш. В свят на цинизъм и недоволство, ти си рядък вид и ние хората около теб го забелязваме. Виждаме искрената ти усмивка и се питаме, откъде идва цялата тази радост? Чуваме насърчителните ти думи и задаваме въпроса, откъде черпиш силата да вдъхновяваш останалите? Та, ако никой напоследък не ти го е казвал, благодаря ти. Благодаря ти, че чрез живота си ни показваш как да цъфтим и да носим красота, дори когато не получаваме всичко, което сме очаквали. Благодаря ти, че избираш любовта, живота и смеха, когато можеше да погребеш сърцето си някъде и да се чувстваш необезпокояван. Благодаря ти, че животът ти е витрина на Божията благодат, спомен за Неговата доброта. О, и сигурно се изчервяваш и махваш с ръка при всички тези похвали, защото според теб нищо особено не се е случило. Не, случило се е. Бог осезаемо пребъдва в теб. Ден след ден,